Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. Студиото е професор Георги Елинчев Попов. В първата част на предаването си говорихме с него за октомврийската революция в Русия. Социалистическа ли е или е всъщност глобалистка? Разбира се, тогава се е наричали интернационална, интернационал-социалистическа и прочие. Моя гост е на мнение, че всъщност става въпрос за процеси. Още тогава идеи за това, което ние днес наричаме глобализация, разбира се, отнесено спрямо онзи исторически период. И стигнахме до един много интересен момент. Професор Попов, вие цитирахте какво е казал Тодор Живков по повод социализма. Искате ли сега да чуваме малък откъс от тази реч? Интересното е, че тая произнесена буквално дни или там седмица-две, преди да бъде свалена на 10 ноември 1989 година. Ако сме готови с видеото, колеги. Видео. Социализъма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Решението вече, мисля, ще се публикува утре, не, а другия ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главния фактор, а главния фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнеме фирмената организация. Но без конвертируемост на нашата валута, ние не можем да вървим напред. Отиваме на принципно нов данък. Освен това, частна практика на всички лекари в свободното време отива се към деполитизиране на икономическите отношения и търговските отношения. И от тук идваме до Народното събрание, до нова конституция, до нов устав. Обстановката е изключително тежка. Изключително тежка ще бъде поне тук една година, година и половина, може би две години. Изключително тежка. За една страна малка като България, едно разтърсване, това, което става в социалистическата общност. Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Никъде положението не е добро. Събитията и в Унгария, и в Полша се развиха по нашия сценарий. И очевидно, демократизъма и гласността ще вземат широки размери. Но при други условия вече, когато хората разберат какво работят, какво получават и така нататък, когато ги поставиш при реални условия. Ако той само ще слуша лозунги, и той ще изслуша, ще слуша, ще аплодира после това. Ясно е какво ще направи. Така, професор Попов. Ами, той човека изнесе реч, даже не за перестройка, бе, той е за демократичен преход направо. Почти, не казва, че ще има много партийна система, ама да го каже. Значи, интересни сте, ако той беше направил прехода, щеше да бъде по-добре, моето мнение, отколкото ако го направи КГБ. Защото преходът беше извършен от Държавна сигурност под ръководството на КГБ. И нашата партия винаги имала две лобита. Говорили сме за тая тема, да поровят зрителите в интернет или старите ни предавания. И лобито, което е на Москва, Тодор Живков не е управлява през целия период. Само когато Брежнев е бил леко, когато е бил болен Брежнев, тогава е можел да взима национално отговорни решения. Всичко се е диктувало като сега. Ние не сме били и тогава и сега суверенна държава напълно. Интересна истината, той се е мъчил да направи всичко добро, но как става? Почват Москва процесите, глобалистите са на власт от времето на Андропов, предизвикват конфликти. Чакайте, какви глобалисти от времето на Андропов? Андропов е представител на глобалистите. Андропов е човек, който оцелял от около Сиден. Единственият, който е оставен от Лениновите хора и на Троцки от хората, защото има голямо влияние върху финландската компартия. Той е в основата на кариерата на Андропов. Тия неща да ги казва, че са азбучни истини. Андропов е в основата на кариерата на Горбачов. Това са част от глобалистите. Те се договориха още 70-те години с глобалистите. С голямото задколисие на света. Че този вид социализъм, който Сталин е направил на фона на Лениновия проект, не им е нужен.
На тях им е нужен нов световен социализъм, а не социализма да победи в една страна. Сталин се бореше срещу стария социализъм. 43-та година той забрани Коминтерна, който направи нашата ПКП и другите партии. Сталин го забрани Коминтерна по време на войната. Тогава ли през 70-те години всъщност стана толкова популярна теорията за конвергенцията? До такава степен популярна, че забележете, иначе при цялата цензура на всякакви западни идеологии към нас, у нас можехме да я прочетем и да учим. Казваха ни, че това е, разбира се, малко буржуазно разбиране, но ето на мирно съвместно съществуване, точно, постепенно сливане на двата строя с заличаване на различия. Така, да, така. Те ще станат по-социални, ние ще станем малко по-инициативни, не се казваше пазарни. Бай, точно каза, ще пустим всички, ще пуснем штуки, вика, коя риба може да бега, бега. Виждате ли кадрите обаче, какво му се случи няколко дни по-късно? Сега ще му видите и физиономията, защото ето тук сега вече ще четат как той е решил да си подава оставката. Истината е, че го излагаха. Излагаха? Казаха му, че ще си подаде оставката от единия пост, но ще остане, да, на другия почетен. Да, да, така е, на партията ще остане. А всъщност, нали, те и двете оставки му подадоха, бяха сложили едно цвете пред него, да се скрие зад цветето. Той залягаше зад него и живя го това нещо. Той знаеше, че това е много страшно за него, за България. Той предполага повече за себе си е мислил, но и за България е мислил. Това го казват и Щраус и други, че винаги в разговорите той е казвал, какво може да стане добро за България от това. Щом Щраус го казва, не го казват наши така хроникьори, вероятно истина. Но това беше един преврат от съветските сили, които бяха жестоки към самата Русия. Тогава разпалиха няколко етнически конфликта. Аз свързвам тези конфликти всъщност, прочетох в някои наши сайтове и с българската смяна на имената и с голямата екскурзия. Това съвпадна точно с клането в Ферганската долина и с конфликта Азербайджан-Армения за Нагорни Карабах. Да. Края на краищата, това е много удобен начин да създадеш едно етническо напрежение, което после да го експлоатираш. И сайта се казва Фактор БГ. И такива, че са умно красиви сайтове и абсолютно. И това е най-големият десен сайт. Фактор БГ, не ги обиждате. Хората са... Има някои неща. Александър Иванов пише там, нали? Ама не, мисълта ми е, че не подбират само едната гледна точка. Да, така, да, както така. Те наречените от вас умнокрасиви. Да, и има тази ситуация. Защото, виждате, професоре, аз с част от тезите ви не съм съгласен, но въпреки всичко ви каня и ви слушам. Защото предполагам, че и за зрителите е интересно, независимо дали всички се съгласяват. Пишете... Това е разликата, де, че се чува и друго мнение. Пише там и този... Оставете сайта, да, да не обсъждаме, добре, колегите. Но става дума, че темата. Там ги пише точно тези неща. Как КГБ е направил инженеринга за нашото, за смяната на имената и за създаването на етническо напрежение в България с цел да има контрол. По същото време, когато се случва в Нагорни Карабах, в Ферганската долина и в Якутия и на други места. Mm-hmm. Има общо взето, включително сред учените, които изследват този период, колкото и да не е близък още, но и сред повечето наблюдатели и анализатори има консенсус, че на 10 ноември станал вътрешно партиен преврат, който е до огромна степен инспириран именно от Москва. Поради описаните от вас, а може би поради други причини, но има още една теза, която мисля ще да коментирате, че крайната цел на упражнението е била както на сили в Москва, така и на местните им тук протежета и компрадори, номенклатурата плюс големи части от държавна сигурност, от силовите структури, да си запазят властта, превръщайки я в икономическа. Значи двете тези са една теза, господин Иванов. Първото нещо е разпадане, преминаване към друга система, продаване на всичко национално и създаване на елит от държавна сигурност и от компартиите, който да се включи към западния аристократичен елит с синя кръв, но това нещо не стана. Нали? И руски елит го искаше, и български елит. Първи етап стана. Държавна сигурност и номенклатурата да заграбят всичко. Ние живяхме, Тодор Живков каза, една-две години, ние живяхме почти 15 години в страхотна мизерия, с мутри, с заплати, което моите студенти не може да си представят, 10, 20, 30 долара заплати. И те не знаят какви години са били, че тези мутри бяха изкуствено създадени. Аз даже помня протеста на спортистите, когато Андрей Луканов беше премиер и им спря финансирането. След това ги привикаха и им казаха да направят групировките. Помня как самата полиция знаеше и работеше с полицията, с лейтенанти от ВИС, от ЦИК, как
полицията казваш, обърнете се, когато имах инцидент с кражба там на кола, части от кола, обърнете се към тях, те ще ви решат, аз търсех от полицията закрила. И сама... Как обаче стана това приемане на мнозина от новите капиталисти, даже на новите политици от старата на култура, толкова радушно приемане на Запад и средите на Запад? Значи, това нещо, което е човека, който е на служба, в България по-малко се забелязваше, извинявайте, че ви прекъсвам, но в Русия се забелязва много. А там е огромно, са огромни русъци. Същото беше и в Украина обаче. Дърти техни номенклатури, които станаха крупни капиталисти, там станаха милиардери, защото Украина сравнение с България много по-голяма, за Русия да не говорим. Там станаха пак много милиардери. И толкова радушно приете на Запад. Абрамович се развяваше коня в Лондон и в Англия до преди няколко години. Значи, а само той ли? Значи, това е проект съгласуван с Запад. Даже нашите служби бяха взели запис от този проект от кораба в Малта, където Реган и Горбачов бяха говорили, бяха сложили микрофони в чиниите, на които нашите служби. Нашите служби. Е, това не е ли градска легенда малко? Еми, аз съм го слушал от човек, не мога да му кажа името. Бил е каподи тути капи в тия неща. После чиниите са подменени с други при измиването, счупени, взети чиповете. И това било направено в ГДР, имитация на тези чинии. Възможно е, възможно е, макар че честно казано, като знам... Отиват двама генерали, починали при Тодор Живков в неговия кабинет. Аз съм бил в този кабинет, той беше кабинет на Божидар Димитров, Бог да го прости. Единия казва, другарю Живков, ще ви кажа този от разузнаването, много лоши неща, не му вярвайте, 30% от материала е верен. Другия казва, по 30% ние възстановяваме целия разговор. Не, това не е вярно, вика, и Тодор Живков стана от бюрото. Аз си представям бюрото. Това на другия генерал Силовака, както се води булка под ръка и вика, вярно е, да не изтърва да каже името, вярно е. И така нататък, нищо не може да направим. Процесите са тръгнали и друго. Така че в България партията е разделена. Хегемон на революцията е Държавна сигурност, която в единствената социалистическа страна от блока беше филиал на руските служби. Това този запис не е лошо да го пуснете, да го чуят зрителите, че единствената страна, чието служби за сигурност са филиал на съветските, е България. Тодор Живков казва многократно, пълен интернет с това. И у нас се извърши този преход по съветски модел, по съветски диктат. Този преход даже е изключително страшен. Тие, които ги мислите за богати, те всъщност дължат още повече на някой друг в някакви записни заповеди и други документи. Има много строга структура. Изключително строга структура и те поемат голяма отговорност с това нещо. Това е модела да ги държат тези, които са получи. Разбира се, това Вацев го казва, че те искаха да станат като западния елит, западната аристокрация, но не ги допуснаха до това. Ходеха, защото това беше договорка между Реган и Горбачов. Всичкото беше оговорено, така че разговорите между Живков и Щраус, които бяха за нов модел за България, за немски инвестиции, за немски път за преминаване към пазарна икономика, за жалост не се случиха. А какво стана с времето е наше? Толкова много хора, наистина с надежда, че ще настъпят промени. Те промените настъпиха, разбира се. Но че ще бъдат много по-бързи, че ще бъдат много по-справедливи. Със сигурност са били хората и сме били, защото и аз и вие бяхме тогава млади хора в разцвета на годините си. Какво се получи с тези надежди? Може би бяхме наивници, но не можеше ли наистина да стане и в България доста по-бързо, доста по-безболезнено, пак ще е да е болезнено, но като в една Чехия, да кажем, в една Словакия, Полша, Унгария дори, ако щеш. По-продажен елит от българския няма. И другото, което го казаха, е зависимостта на службите. Ето защо в Румъния средните доходи, заплати и пенсии са над два пъти по-високи. Защото, че усещам, не, че... не са над два пъти, знам данните, но са по-високи, да. А те бяха после от нас определено. Мога да кажа на лекари и на преподаватели какви са. Да, че има страхотни доходи. Там Румъния произвежда всичко, но Румъния беше скъсла по времето на Чаушеско с съветските служби. А ние бяхме отворена врата, да не кажа къде. И това влияние, което те имаха, и другото нашия елит, който е изключително продажен. Докато другите... Хайде да задам въпроса по друг начин. Как хора от номенклатурата на БКП, от тежка номенклатура, писали аспиранти, асистенти в Централния комитет на БКП,
изведнъж станаха най-големите демократи и в момента продължават да се фекрати да се правят на анализатори. Страшни тези от номенклатурата, по-страшни са консумолците. Значи винаги са по-страшни в консумолците, защото... И скоро един такъв цъфна в управителния съвет на Българска държавна банка, ББР. Значи, Росен Карадимов. Да. Помните ли го кой е Росен? С половин, какъв беше? Шеф на Комсомола беше. Последният шеф на Комсомола е първи шеф, когато прекръстиха Комсомола. Комунистически съюз на младежта. Това означава Комсомол. Да. Комсомол означава комунистически... Съюз младеж. Съюз от руски. Да. На български беше ДКМС. Димитровски комунистически да, младежки съюз. Да, Комсомол, което е чужда дума, чуждо съкращение. Колко много... имахте по-научен комунизъм? Шестица. А, сте ги забравили тези работи? Чакайте, не съм ги забравил. Аз имах петица и ги помня. Аз имам шестица, написана от Иван Костов в книжката. От Иван Костов? От Иван Костов. А първият ми семестър по политикономия ми водеше Ренета Инджова. А лекциите доцент Станка Георгиева. Имам шестица. И все пак, какво стана с надеждите на толкова много хора? Извинявайте, че прекъсна okay, иска да вкара малко. Честна дума, аз нямах надежди. Когато хора, които са написали преди една година в работническо дело статия за Георги Димитров колко е велик, а след една година плюят. Когато главният редактор на вестник Чапаевски Зов се явява като крайно десен. Когато някакъв, който е партийно дете и Мекерели, генералски син, нали, също се явява на митингите и говори против комунистите, това си личеше, че е театър. Но все пак ставаше някаква промяна. Никаква надежда нямах. Когато ги гледах всичките тези хора, им гледах червения происход тогава. Ние не направихме нито една правилна стъпка. На 9 септември... Какво трябваше да направим? Значи, трябваше. Каквото направиха те на 9 септември. Не чак това. Имаш и Чичо такъв, имаш и Чичо там. Правил ли е някой това? Трябваше да направим една лустрация. Лустрация означава осветяване. Да забраним на тези хора да вземат важни държавни длъжности и да бъдат преподаватели, да не мътят главите на младите хора. Това трябваше да го направим. А между другото, ние ги оставихме като някаква клика. Клика означава всеки е свързан с всеки. Теорема едно, ако се ликвидира, ако се махне възел от кликата, остатъка е клика също. И тези хора продължиха да съществуват като паралелна държава пред нас. И да се продават, да продават държавата на руски интереси, на глобалистки интереси, на всякакви интереси, да правят такива... На руски, на американски, що се боите да го кажете? Кажете си го. Да. На руски, на американски, на брюкселски, на който плати. Значи, да, така е. Който плати, ама съм убеден, че това, което се случва в Америка, не е американски интерес. Което се случва в Русия, не е руски интерес. Огромна тема отваряте друга. Да, така е. Нали? Да. Както ето тук, като прочетох тук, що чакайки за студиото, че са избрани двама сенатори демократи, които са починали. И то с мнозинство. Не сенатори, конгресмени. Конгресмени, да, простете, да, конгресмени. Камера, да, да. Право паднах, нали, като чух починали хора са избрани. И така... те умрели преди изборите, обаче, добре, как хората не знаете, че са умрели, що гласуват за този кандидат? Еби, не знаят. Не знаят. И като прочетох, че една трета от гласовете са по пощата. По пощата, дето гласуват 150 годишни хора, дето гласуват умряли, те и децата са им умряли, ама те гласуват. Тези хора изобщо... Отваряте наистина друга тема. Окей, това е друга тема. А времето не свършва. Но това нещо, което казвам. Така че 10 ноември даде властта на Държавна сигурност, те не бяха добри стопани. Те не умеят да стопанисват. Значи хората, които умеят да стопанисват, които си изкарали нещо, те го ценят, те го получиха на готово. Те го разсипаха всичко, което го получиха. Те ликвидираха нашата индустрия, както ликвидираха полимери, други предприятия ликвидираха. Това са хора, които бяха и сервитьори ченгета, и спортисти ченгета, и истински ченгета. Това не са хора, свързани с производство. А част от тях минаха към СДС или към после към други партии. Значи никой не може да твърди нещо друго, че СДС не е рожба на ДС. Нали? Съюз на държава. Макар че имаше много искрени хора с голямо желание да направят промени. За жалост беше инфилтриран навътре точно това, което вие говорите. Но тъй като не се изчерпа времето. Добре, защо не си взехме полука? Дявол го взел. След това разочаровахме се от това, нали, седе се, трудния преход, кризите, мутрите и си избрахме Жан Виденов с основен икономически съветник Румен Гечев, снимките колеги. Видяхме до какво доведе това. Защо не си изварихме пука? Също до какво доведе? 94-та или 5-та година доведе на власт. На Беров, да? Не, Виденов след Беров. Да, Виденов и 4-та или 5-та вече, боже, коя започна да забравям. Как успя за 2 години да доведе до катастрофа в България? Еги,
ги опашките пред банките. Сега ще видите опашките значи, за хляб. Опашките, уважаеми зрители и мои колеги студенти и млади хора, е такива бяха опашките, не при Жан Виденов, такива бяха в нашето ежедневие при социализма. Е, чак опашка такива не бяха, чак толкова не бяха. Чакайте, за телевизор. А, за телевизор. Беше такава опашката. Чакайте бе, аз съм чакал две нощи за телевизор. Две. Аз съм чакал. Един телевизор Кристал, който струваше 1800 лева, го платих 2800 лева при 200 лева заплата. А ние не говорим какво беше социализма. Че една заплата на млад специалист беше фиксирана 140 лева, след като си платиш данъците за 10 години напред, а бензина беше по левче супера. Т.е. който те се движат за 140 литра месечна заплата, че познавах специалисти от СИД, които правеха някакви машини и други неща, се пенсионираха и не можеха да получат жилище. Че хората се развеждаха, защото никога не можеше да теглиш кредит и да отидеш да си купи жилище, да живееш. Плащаха някакви найми на връзкари, които ги докарваха. Социализма не ни даваше възможност, ако исках да уча английски език, не можеше да уча английски език. Не можеше да отида до Гърция да видя как растат портокалите и мандарините. Не можеше да отиде и до Синеморец. Да, беше гранична зона. Беше, там, да. Искаше се синя карта. България имаше, освен входна виза да отидеш до чужбина, искаха и тъй наречете изходна виза, където трябваше да попълваш такива фермани. Защо искаш да отидеш до чужбина и държавата те пускаше нашите и ти взимаше някаква такса за това, че ти е направила изходна виза. И че ние имахме 13% официално, над 15-17%, цитирам Тодор Живков, военен бюджет. Имахме една огромна армия, която сега издържаме като пенсионери. Да, един такъв пенсионер получава 10 пъти по-дълго пенсия, време, която е около 2 пъти по-висок. Представете си един такъв първа категория пенсионер, колко обикновени работещи хора струва. Ако един пенсионер сега колко го влачат, а колко влачат един такъв, дето ги произведох при този социализъм. И че ние нямахме армия, армията беше на Варшавския договор. Тя беше на Съветския съюз армия. Както и сега армията е подчинена на НАТО. Ние не може да имаме самостоятелна армия и така нататък. Ние издържахме армията на Варшавския договор. И тези хора не са служили на България, служили на Варшавския договор. Ако бяха у нас възникнали чешки събития, българската армия щеше да участва срещу българския народ като прашките събития. Реално сега ще ви наложа цензура, тежка цензура, поради простата причина, че пресрочихме времето вече с цели 2 минути. Ще си повторя въпроса. Много важна тема подхванахте. Наистина няма как да не стигне времето. Ще си повторя въпроса, а защо не си изваряхме тогава пук? Че когато докараш един, той май е честен, но комсомолец на власт, заедно с разбойниците около него, нали, от ДС, от номенклатурата и така нататък, неминуемо следва катастрофа. Защо се опитваме това упражнение да го повторим и пак, и пак, и пак? Нямаме избор. Ние реално нямаме избор. Ние гласуваме за по-малкото зло, даже и вече и не гласуваме. Не стига, че сме объркани от ефирните телевизии, от официалните медии, което е най-голямата манипулация. След това следват и машините, които избират умрели хора. Следващото, което ни го готвят, и това ще стане до няколко години, защото чувам хората, които го предлагат, ще бъде гласуването по пощата или гласуването от компютър. И от тук нататък лека по лека ни изготвят като жават. И тогава те ще си правят резултатите, а само полезните идиоти ще гласуват. Социализма трябва да създава лумпен пролетариат. Този лумпен пролетариат трябва да имат ролята на полезни идиоти в политическия живот, за да може да се развива. Професор Георги Елинчев Попов в коментар за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря ви, господин Попов. Както обикновено, времето не ни стигна. Извинете, че ви прекъсах. Толкова интересна тема, но няма как. Има все пак и някаква технологична дисциплина. Благодаря ви още един път. И аз благодаря.